Поста хора, аз стоям. И да, преди 5-10 минути качи клипа, че ще влизам в момента, но неверно ме банаха, не се базикам. И тук забран, че е по-дълго, защото от моят телефон и от лаптопа ми, от таблета ми, един и същия аккаунт и след 500 часа или 500 вече, да се кажа с 15 дена, си чакаме, нямам проблем сега, затова ме е бъл съм умата. И клипът за 100 абонатов, ако очаква ния клип, благодаря, да сме 103, някой се абонирал, много благодаря на този човек, който се абонирал. Момиче ли е, какво е, човека даже в Израел. Израел, но все пак. Та, нека да започваме, смях ще, надявам се да го направя. И това мога да е нещо като влог, аз сега ще си взема стоиката и ще бида нещо да правя. Та-да, точно сега са този телефон. Между другото, преди да правим каквото и да било, сега бъдера за крана с педи палец, тук ми трябва кризо и реко спи бях петели. Другото, което е, то е Дракон Ди, тук някъде трябва да ви излезе неговата икона на неговия канал. Ай, голям купа ли, значи. Значи, с какъв акъл, е тук трябва да ви излезе също коментара, който ми е написал. Също така, не мога. Дай, ако най-браво ще ми го прочета. Но за всеки случай ми го показва сега. Ето го. Той с какъв акъл ще ми се прави? What? Ето го. Че да преместа и да стои какво койтишка. Сега ще оставим се за телефон, така ще оставим. И така пише. А, what the fuck? А, това ще ми го чета. Много си луд. Това е вярно. Три емоджита, които се смеят, не така чака ревът направо. Удар 100 абоната. Да, това си е вярно. И няма като теб. Ми като замисля, точно колко поведение е вярно, няма никъде. Бах ти. Разглюзената. Ще си чупа лаптопа накрая. Значи, стана, ако ме е написал, написал е разглезеното лапе. Ако ми кажеш лапе, ще натикам на майка ти гроа. И аз съм разглезен. Моля, и ся. Мога да имам това, което съм искал. Почти, смеко казано. Ама, съм чак толкова разглезен, че хитнеш се откачен. И вместо разглезеното, го написал с У. А то спиш с Е. Глезеното. Разглезеното лап. Бах се разглезеното лап. Не се пише с това, което знам, че не се пише с Google. Е, паш пора даже в Google. Так се пише. Ще го напиши по неговия начин и Google ще ми го чете. Разглезено! А той е написал разглю. То пак само едно разглезено. Разглезено! Не у! Аз дай се чудам. Ето това ще обърна право камерата. Дано да ми стигне бъде, защото имам 19%, но... Молец. Махи се. Ма интересува от колко. А, what the fuck? Ти се ебаваш с мен. What? Shit. Така... Майка ти... Ти да жива и здрава. Майка ти да жива и здрава. Майка ти да еба и стойката. Ето го коментара, но естествено ще покажа картина, сега малко ще мали мислината. Да, така. Аз ще чудя сега дали да му не такова коментара. Ва тук, къде си?
Ето. Но ми е странно. Е така. Фиксиране, премахване, сигнал. Сигнал. Не се търгува с държание, порнография или максексуален характер. Матрина лица. Насаждане на омраза, подробно показва насилие. Зи тормоз, тормоз или малтретиране, самоубийство или смисля отказ. И ще премахна просто коментара. Или не? А, ще става коментара са. Пече камерата ми е така. Ако вие искате да ми изтъкнете това видео, ако сте огледали стетно и да го видите направо подробно коментара, ще го оставя за няколко дни, па след това го ще го напрошу, го сигнализирам на Google, на YouTube. Какво го е, маняк? На YouTube. И да, като цяло. И да, като цяло ще го предам на YouTube, направо ще го сигнализирам, защото бал съм много каунти, така страйк, направим дам страйк. Нещо такова, че правят това, вие си прочете, ако искате, гледайте вие собствения YouTube канал, нещо такова, може да видите и вие да си видите някой YouTube канал, който нарушава самите авторски права. И да, без повече да се бавим, нека мисля да тръгваме към моите глупости. О, аз забравих, че трябваше да направи тук някаква глупост къщи. Пада ми се, пада ми се, айде. Как боли паца е, как боли паца е. Ами, мисля, това е за тука. Е, мисля, направо да тръгваме. Аз да просто идвам с като и тръгвам и е без повече време, че имам 18%. Спирам интернет лаптопа и кой откъде е? И... Ай! Ай, взех работите, так му чех да направя простия, ама... Просто му тръгна. Чай, резвам се. Гетя, бе, мама ти шеба! Погледаш, ма! Погледаш, ма, мама ти! Мама ти шеба, бегай, ма дева! Твоята мама дева! Еба, твоята мама! Аз се провикам да тръгам. Майк ти дай живо и здраво. Лъв се просика от около нас. Едайте много ще за тази наша откачината. Та бетермангал тук, нали ма? Сарабо. Бетермангал. Ми. Майка ти дай живо и здраво. Ето лъв за Мерседеса. Аз викам направо да тръгаме на там, защото не ми се ходи някъде, никъде другаде. Майка ти да е жива и здрава и да не е жива и здрава и да е по никакви черни зъби. Тука. Колко е сега? Сега е... Колко? И 20. 10. Деца вика на... О, така че не ти хора. Ето сега ще тръгваме. Заплаваме към пътя за река Марица, който е нататък. Някакво не знам. Аз между другото гледа чувство отново да качвам клипа, че съм тук няма да бъде обработен от капкат, защото капкат пак обработа повече за TikTok, това капкат не е за YouTube препоръчително, а за TikTok, защото нямат такива работи, които предлага. А Юкачът, Юкит става за TikTok, но няма такива работи за TikTok. Просто това е програма, която е насочена. Мац, майтинка. Абе, хора, бе, който си, аз няма да направя някакъв глупост. Ще направя си малко, само това ще ви ясня. Майка ти дай жива и здрава. Иди го. Къде си, ма? Къде си? Това тук е. Гледай че, бе! Ама, ако ма машата, е жама. Тя моята котка не е така, а моята бяга като откачена. И я видяхте, де. Какво е? Сека. Аз ме сека викам. Кучето ми се казва, Сара, не ти. Ти си... Жата кинясава котка.
Сега ще вземем нещо. Някаква камък да я стреснем. О, това е перфектното. Ама, брат! Тая котка е тъпа! Тая котка е тъпа! А, не, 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 не! Какво става? Врема да еба твоята мама! Врема ще ти еба майката! Врема! Ба, бегай, като ти казвам, бе! Абе, бегай, бе! Абе, абе, да ти съхни! Опашката да ти съхни, де еба твоята мама! Твоята опашка, твоята майка, ще да ти съхни! Ама да ти съхни! Путката, мам! Мани се, ба, ще ти ебам! Като... Майко! Ето... Това е другата глупост за столбуната. Ох, майко! Столбуната! И тук някакви хуйчи да бате. Баткорът ме живи, баткорът ме здрави. Баткорът ме живи, баткорът ме здрави. Деца вика, опа, 15% томат. Ох, майко. Деца вика, направиш ли лошо? И ти ще издадеш лошо. Но ти го заслужавам, в принцип, ден, но ще си обувката, ти ми се събу. Сега ще питиш, че не съм в шарапи, ама... Но ме жега и за това. И аз си, що сега ще кажете? Ще вземеш чек. Тото не те му убиват, аз нямам други. Нямаш и втори чифт. Те са ми по-големи, нямаш и трети чифт. Аз тук имах, трябва да съм пипи шарапчето, защото тя като е чифт. Обувка или чехъл, чехъл или джапанка, джапен и реално на другия ден е с половина обувка, може да се каже. И сега ще си оправя обувката и да тръгаме и място на пауза тук. Ами горе-долу се оправих, виждате, горе-долу се оправих, не е перфектно, той живот ми не е перфектен. Водкорът ми живи! А те лечи! Водкорът ми живи, водкорът ми... О, водко! Водкорът ми живи, водкорът ми здрави! Ой! Бе, то няма хубаво спущи тук, ай! Ара, то се ще кеджа да играм. Да пази Господ. Батко, раз ми живи, батко, раз ми здрави. Аз тук между другото не съм идвал много време и майко ще се нацапам. И не знам какво е тук станало вече, майко. Сега се качим. Трябва да не виждате реакция със съдвен. Майка! Успея ли да скача? На траса да трябва да успея. Скарах се къл. Майко. Качих се, сега ще покажа. По този не съм се качил. Майко. Майко. Мога да се хвана тук. Хванах се. И въй. Много срано съм се. Гледайте колко срано съм се качил. Майко. Майко. Тук ми е по-лесно. Ами тук между другото имаше една стълба. Ама те я премахнаха и тук някъде имаше една. Да, тук имаше стълба. Ама те като са тъпи хората и са махнали, майко, кръка. Ох, майко. Ох, майко. А, шит. Ох, кръката. Майко, мила, това не е смешен клип, това е гаден клип. Той ще отмега дърва. Ето. Тук полянка, тук растем, тук живеем, тук мрем. Деца вика, ръждя се обо, от ръждя се ворот. Успе ли да скача? Ах, майко мило. О, скочи, майко. Ох, майко. Дайте сега си кюфлек, Маре, да бе дамата. Кюфлек, Маре! Кюфлек, Маре!
ще падна. О, о, май. Здрасти. А, нали, клипа не е приключил, просто с това съм откачвам ти. Бопа. О, май. Ами, да, ай. Чкада, бъркада, няма да нещо. А, то няма. То няма какво да бърка, ме. Ама ще яден камъра. А, то с камъра няма. Трябва да се яде. То с трива няма. Еее. Мисала ще ям. Той това няма. Еее. И боб сърма. Ми той това няма. Еее. И хуя си ще ям. Ма той това няма. Еее. Ма той мангал ще ям. Ма той това няма. С извинение. Кюфляк, бъде! Вагинали, какви ще? Ще вагинален секс. Искаш ли вагинален секс от едно куче? Каза кучето, куче... Ама, мама ти! Лъхши. Батко, ме живи, батко, сме здрави. Ами, за тук ще е видеото, не за ви е харесало, така му се абонира за канала. Лесайте ми да ви пали за коментари, това красиво или го спиш през ви. Или го спиш през ви. И да, така, нали да ви е харесало, това пишли по 100 абоната. И... Чао!